Waka waka, Ой, бака. Аз между някоя нова година от тряскане ще умра. И така, искам fireworks. Хей! Ето fireworks. Малки деца, нека бъдеш ще с война. Нека да камера. Дайте сега, дами и господа, да те предна по уста. Не дей да си харчиш сега това. 4 нули като стана тогава. О, една минута!